Вие сте с Гласът на Капитал, подкастът, в който журналистите от Капитал разказват големите теми от седмицата в дълбочина, с контекст и анализ. В него изсрещаме и с хора от сферата на политиката и бизнеса, с които говорим за важните въпроси днес. Здравейте, уважаеми слушатели и зрители на Гласът на Капитал, аз съм Йоан Запрянов. Всичко започна с телефонно обаждане. На 12 февруари президентът на САЩ Доналд Тръмп се обади на руския президент Владимир Путин в първи разговор между лидерите на двете страни от началото на 2022 година, когато американски президент бе Джо Байден. 2 дни по-късно, на 14 февруари, вице-президентът на САЩ Джеймс Ванс в 19-минутна реч пряко обвини Европейския съюз, че подкопава демокрацията и свободата на словото. Връзката между Европа и САЩ, градена повече от 80 години, вече изглеждаше разклатена, когато истинските удари започнаха. В рамките на дни САЩ и Русия започнаха директни преговори за край на войната в Украйна, без самата Украйна да е на масата, без участие на европейски лидери или дипломати. Външният министър на САЩ Марко Рубио заяви, че такива ще бъдат вкарани в разговора при същинските преговори, но само дни по-късно Доналд Тръмп заяви, че Украйна сама е започнала войната срещу себе си и че украинският президент Володимир Зеленски е диктатор. В същото време френският президент Емануел Макрон се опита да сглоби обща европейска позиция, подплатена с нещо повече от думи. За момента такава изглежда, че няма. Така накратко изглеждат наченките на новия световен ред, който поне на пръв поглед е доста хаотичен. С мен в студиото е Весела Чернева, заместник директор на Европейския съвет за външна политика, която бе и пряк свидетел на някои от изброените събития, конкретно тези в Мюнхен по време на годишната конференция по сигурност. Привет! Здравейте! Какво се случи в Мюнхен и в дните след това извън сухата хронология? Това, което не се случи, е да чуем визията на новата американска администрация за сигурността в света и по-конкретно трансатлантическата сигурност. Нямаше разказ за това как Вашингтон вижда отношенията си с Русия или пък с Китай, нито пък какво те смятат, така че да изпълнят плана на Тръмп за много бърз край на войната. Помним, той първо каза 24 часа, после каза 100 дни. Сега говори за поне 6 месеца, но така или иначе, вместо това, вице-президент Ванс предпочете да обсъжда европейската демокрация. Малко беше като в онзи вид "Вие защо биете негрите?" А какво имаше, защото все пак, освен Джеймс Ванс, който аз не харесвам, че го наричаме Джей Ди Ванс, защото на български не звучи толкова добре, колкото на английски, Марко Рубио, Пит Хексет, новия военен министър, всички те всъщност говориха доста напоително и аз лично ми направи впечатление, предполагам, че и на вас, че доста тонът на разговора при различните говорители беше различен спрямо това, когато говори Доналд Тръмп. Също бих споменал и Келог, който отговаря за Русия и Украйна. Различен в какъв смисъл? Например, Марко Рубио звучи значително по-дипломатичен, отколкото Доналд Тръмп. Марко Рубио не беше на срещата в Мюнхен. Искам да кажа, че по отношение на своите съюзници или тези, които би трябвало те да възприемат като съюзници, Съединените щати изглежда, че използват по-скоро хардлайнерите. А все още ли са съюзници Европа, като Европейски съюз и САЩ? Има някои неща, които не са се променили. Значи, ако гледаме на практика, Америка продължава да разполага войски, оръжейни системи в Европа. Америка продължава да е много важен търговски партньор на Европа и обратното. Америка продължава да е член на НАТО и слава Богу. В този смисъл в момента наистина има много риторика, но практически действия по отношение на Европа и да кажем така, европейските съюзници от НАТО няма. Може би просто това е въпрос на време. Това, което е важно, е, че се промени по-скоро много рязко тона и че се промени чувството, че
Европа вече не може да разчита политически, поне с сигурност на Съединените щати. Ние правихме едно проучване на общественото мнение в Европа, където се оказа, че европейските общества вече знаят това. Тоест нямаше нужда да стигаме до Мюнхен. По-голямата част от европейците казват, че Съединените щати са необходим съюзник. Необходим партньор, пардон. Те вече не са съюзник. И според мен тази разлика е много важна. Европейските политици най-късно по време на конференцията в Мюнхен разбраха, че това се е случило. Че Америка политически не може да бъде възприемана като съюзник, а по-скоро като необходим партньор. Ще се върна и на европейските лидери. Какви са реалистичните сценарии за Украйна след тази една седмица? Сценарии има няколко. Ако ме питате, има ли американски план за Украйна, не мисля. Мисля, че Тръмп има така голямата идея да постигне някакво примирие, което да се опита да продаде като мир. А знаем, че между примирие и траен мир има разлика. Ще се опита да сближи отношенията на Съединените щати и Русия за сметка на тези между Русия и Китай. Дали ще успее, за мен е съмнително, просто защото за Путин най-добре ще бъде той да играе и с двете страни едновременно. Пък и няма причина в момента да някакси да прави каквито и да било услуги на Тръмп. И в този смисъл Украйна ще се превърне изцяло в задача на Европа. И за това беше и много показателна речта на украинския президент Зеленски в Мюнхен, който каза, че е крайно време да се вземем с европейската отбрана, защото тя е задача изцяло наша. Възможно ли е да се стигне до не само до примирие, но и до някакъв мирен договор или армистис, както се нарича, който по някакъв начин да уреди отношенията между Украйна и Русия след така горещата част на войната? Армистис е точно примирие. Примирието означава да спрат пушките, но това да не пречи на която и две от страните, в този случай на Русия, да започне война отново след месеци, години, 2-3, може би на края на мандата на Тръмп, кой знае. Затова въпросът с трайния мир е съвсем различен. Трайния мир означава да има първо ангажименти от двете страни, тези ангажименти да бъдат подсигурени с така наречените гаранции за сигурност. Докато в примирието такива гаранции за сигурност няма или те са много слаби. На времето, когато Украйна се беше съгласила 1994 година след Будапештенския меморандум да предаде своите ядрени оръжия обратно на Русия, имаше така наречените гаранции от страните, които бяха подписали този меморандум, а именно Русия, Съединените щати и Великобритания. В крайна сметка се видя, че това не работи, не върши работа. Тоест, трябва да има нещо много по-сериозно, отколкото просто подписите под една хартия. Единият вариант за това е така наречените мироопазващи сили, за които много се говори напоследък. И там пак трябва да се види какви са опциите, дали става дума за сили, които да са на демаркационната линия, или сили, които да са в тила, но които да имат мандат да се намесят, ако има ескалация. И въобще с какъв мандат ще бъдат тези сили, ще бъде важно, за да може да се види дали ще участват и други извън
европейските страни. Това е първият вариант. Втория вариант е за гаранции за сигурност е да има по-голямо въоръжаване на Украйна, което да бъде осигурявано от съответно Европа и то да бъде осигурявано трайно и дългосрочно. Но това пак ще означава някакъв вид участие и на място на военни, които да обслужват тези системи. И третия вариант е членството в НАТО. Това е политическия вариант. Като член 5 дава съответните гаранции за това, че ако Украйна отново бъде нападната, всички останали страни членки ще трябва да са ангажирани с това. И всъщност този вариант изглеждаше като най-евтиния, така да се каже, от гледна точка на разходи, от военно-политическа гледна точка, но в крайна сметка Тръмп го отхвърли доста рано и въпреки, че Хексет се опита след това да каже, че все пак може би и това може да бъде на масата за преговорите, става ясно, че това искане на Русия ще бъде удовлетворено. Ето това споменах в началото. Тръмп казва без НАТО, Пит Хексет казва, може би все пак НАТО. Тръмп казва без европейци на масата, Марко Рубио казва те ще влязат по-късно по време на разговорите. Виждате ли все пак някакви липса на систематика в американския преговорен екип, ако можем така да го наречем? Аз мисля, че пак казвам, че няма детайлен план. Освен това, Тръмп не е човек на детайлите. Той ще се опита някаква голяма картина да удържа. Особено, що се отнася до преговорите, той ще иска да има и максимално свобода на действие. Явно, че преговорите с Русия са много по-важни, отколкото преговорите за края на войната. Според мен, войната на Русия в Украйна се използва само като претекст, за да може Тръмп да влезе в по-голям диалог, по-широк диалог с Русия. Пак казвам, според мен причината или поне единственото обяснение за това е, ако иска наистина да вбие клин между Русия и Китай. Руските представители на преговорите също те изглеждаха доволни след срещата. Това реално задоволство ли беше или просто какво друго биха могли да кажат? За Русия със сигурност това е крачка извън изолацията, в която тя беше поставена от Запада, но и също различието в мненията между западните страни, включително поканата на Тръмп да върне Русия отново в Г8, всичко това естествено, че се харесва на Путин. Ако погледнем нещата от европейска гледна точка, първо какво направиха лидерите на Европейския съюз, след като стана ясно, че САЩ и Русия ще преговарят директно, дори без Украйна, в Саудитска Арабия? Първата стъпка беше поканата на френски президент Макрон към няколко от европейските страни. Това бяха страните, които имат по-активна позиция по отношение на войната и които биха се съгласили да участват в някаква коалиция на желаещите около миротворческа някаква операция. Трябва да отбележим, че тайминга на тая среща не беше идеален. 4 дни преди германските парламентарни избори, с
доста въпросителни около тях, но също така и, дето се казва, шума от речта на Ванс също не беше още слегнал. Видяхме една Джорджа Мелони с доста кисела физиономия по снимките, която очевидно усеща от една страна натиска, който Ванс индиректно оказа върху нейната коалиция. Там има антиевропейска партия и проевропейска партия и всъщност подобен тип опити за разлом правят нещата при нея доста сложни. За останалите участници можем да кажем, че например един Доналд Туск, който може би трябваше да председателства тази среща, тъй като той носи ротационното председателство в момента, не беше толкова активен, колкото аз очаквах, защото там също ще има избори за президент през май и там имат подобна, да кажем, дилема, като тази, която описах в Италия. Тоест, в Европа ситуацията не е лесна, именно заради вътрешната политика, но въпреки това има едно ядро, което желае да се постигне траен мир в Украйна, не просто някакво примирие. И аз мисля, че ще видим скоро конкретен напредък и по това. Иначе това, което се реши в Париж, беше да се отделят повече средства за отбрана. Също и започнаха предварителните преговори по бюджета, по бюджета европейския за отбрана, как той да бъде отделен, как той да бъде изчисляван. И предполагам, че следващите стъпки ще бъдат по време на срещата на 27-те, която вероятно ще се свика извънредно до няколко седмици. Има ли в момента такова нещо като Европа като единен субект с външна политика или има толкова сериозно разделение в различните гледни точки на страните членки, че не може да има европейска позиция? Европейска позиция има, като изключим Унгария и Словакия, които не бяха поканени на двете последователни срещи. И е ясно, че тяхната блокираща роля в Европейския съюз така е дошла до гуша вече на всички. И затова се правят такива срещи, които създават някакъв дневен ред, който след това да мине вече в формат 27, евентуално с по-малко възможности за блокиране. Да видим това как ще стане. Но аз все повече си мисля, че Европа ще работи в тези формати на коалиции на желаещите. И не само по Украйна, ами по голяма част от големите решения, просто защото тези две страни, а възможно и други в бъдеще, изглеждат много деструктивни. Как стоят нещата от гледна точка на самата Украйна? Може би за зрителите и слушателите малък преразказ. Доналд Тръмп обвинява Володимир Зеленски, че е диктатор, защото той не е организирал избори, които трябваше да има миналата година. Те не бяха организирани, защото според Конституцията на Украйна не може по време на военно положение да има избори. И също така Доналд Тръмп цитира едно число, че той има 4% одобрение, на което Володимир Зеленски отговори, че според последните проучвания всъщност има 57% одобрение. С тези, може би... И му се е повишило одобрението със сигурност след атаката на Тръмп. Да. Като изключим семантиката, макар че тя не е само семантика, на диктатор или не, положението за Украйна как изглежда и също може би да отбележим, че Володимир Зеленски също води една своя собствена дипломация, докато САЩ и Русия говорят в Саудитска Арабия. Аз мисля, че наистина
това ще консолидира украинците около Зеленски. Същевременно ще го обвърже още по-тясно с Европа и с онези европейски лидери, за които споменахме. В регионален план той изобщо така не си губи времето. Факта, че например разговаря с Канада, е ключово. Канада е всъщност след Съединените щати и Европейския съюз, може би следващата, ако не се лъжа, страна с отделяща най-много средства за подкрепа на Украйна. Но също така Зеленски посети Анкара в деня, в който се случваше срещата в Риад. И там стана ясно, че турският президент Ердоган съвсем не изключва възможността за участие в такава миротворческа операция. Изобщо за Турция края на тази война, неговата форма, неговата трайност съвсем не е без значение. И те също възприемат тези разговори като въпрос на тяхната национална сигурност. Добре, и може би за финал нещо, което на мен лично ми е изключително интересно. Наистина ли и двете големи партии в САЩ, технически единствените партии в САЩ, които да имат тежест и представителство в Конгреса, просто така ще изхвърлят над 100 години история с Европа от една страна и политика по отношение на Русия? Без значение, все още въпреки някои действия на Доналд Тръмп, които така сериозно концентрират власт в Белия дом, включително и вътрешно политически, все пак Конгреса има доста сериозна сила. Това са... Значи има два въпроса, според мен, за бъдещето на Тръмп и на неговата политика към Европа. Единият въпрос е именно този, който вие задавате. Може ли републиканската партия да не му се опълчи в някакъв момент? И това трябва да стане сравнително скоро, тъй като след 2 години има мидтърм, има нови избори и ако нещата продължават така, може да се окаже наистина, че всъщност Тръмп ще си загуби мнозинството в Конгреса. Тоест, според мен, републиканската партия ще трябва да започне да... Ако усети, че има политически проблем, ще трябва да започне да се прегрупира и да се опитва някакси да озаптява на разрушителните инстинкти на Тръмп поне. И втората посока на мислене е, разбира се, Уол Стрит и как американската индустрия, американския бизнес би гледала на една свръхцентрализирана президентска власт. Видяхме, той включително в момента се опитва да ореже правомощията на много важни регулатори, като този, който наблюдава борсите. Това е, може би, така, една от най-важните американски институции, но също и комуникационния регулатор, американския СЕМ, да кажем така. И въобще, включително и към ФЕД има така известни попълзновения. Тоест, до каква степен американският бизнес ще толерира този тип концентриране, за да не кажа узурпиране на власт. Това са двата големи въпроса за мен, защото за Тръмп разбира се, Европа не е ценност сама по себе си, както изглежда. Той по-скоро ще иска да отбележи някакви точки по отношение на Китай.
отслабването на Китай, но също и така да направи така, че да изглежда той самия достатъчно силен и суверенен, че американските гласоподаватели да продължат да му гласуват доверие. Имаше един много хубав текст на Езра Клайн, който много препоръчвам, не знам дали сте го виждал, който се казва "Не му вярвайте". Той беше в Ню Йорк Таймс и в него се разказваше за това как Тръмп всъщност използва един похват, на времето рекламиран още от Стив Банън, за това да наводнява средата с думи, действия, заповеди, интервюта. Независимо кое от тях ще удържи, ще падне в съда, ще бъде или не последвано от конкретни действия. И всъщност това наводняване на средата с шум дава впечатлението, че той е Цезара. Тоест, че той е този, който държи цялата власт. Той преди ден се обяви за крал. Да, което в крайна сметка не е вярно, поне на този етап. И за това мисля, че трябва може би малко да изчакаме. Разбира се, хубаво е да оцелеем през тези няколко месеца. Хубаво е най-вече и Украйна да оцелее, да не се окаже жертвата на тези сметки. След 3 до 6 месеца ще можем да кажем каква част от това, за което говорим, е само шум или са реални действия и намерения. Много ви благодаря. Благодаря и аз. За още любопитни истории в дълбочина, абонирайте се за Капитал. Можете да последвате Гласът на Капитал във всички аудиоплатформи и да гледате епизодите в YouTube и в A1 Explorer TV. Ако имате идеи или искате да ни дадете обратна връзка, пишете ни на pisma@capital.bg или в социалните мрежи. По записа и монтажа на този епизод работи Павлин Даскалов. Продуцент е UVAZ, а музиката на Гласът на Капитал е композирана от Петър Дундаков.